Криси. Криси взима втора роза. Май... Има място за притеснение. С тази роза ти обещавам да бъда винаги толкова искрен и директен с теб. Както и ти си с мен. Това значи много за мен. Благодаря ти. Би ли приела тази роза? С най-голямо удоволствие. И аз ще продължавам да съм същата. Наистина думите му значат адски много за мен, защото това да си искрен и особено в една връзка, за мен това е ключовото. Това се корени наистина една стабилна и сигурна връзка. Криси взима втора роза. Може би Алек е на нейна страна, може би смята, че тя е права в тази ситуация. Надявам се Валерия да не се тръгне сега. Маги. Маги ми диша във врата винаги. Или аз на нея, или тя на мен. С тази роза ти обещавам да ценя всеки миг, в който се променя назад. Толкова хубаво звучи. Обещавам ти, че ще ценя всеки миг, в който се променяме заедно. Чуме. Просто съм много щастлива, много, много оценявам това, което ми каза. Напрегната съм още от миналата церемония. Тази церемония ми е още по-напрегната, още по-притеснено и искам да чуя името си, а не го чувам. Йоана. С тази роза ти обещавам, че не всички мъже са разочароващи. И ти заслужаваш наистина истинската, голям, разтърсваща любов. Просто трябва да повярваш. Благодаря ти. Моля те да приемеш тази роза. Надявам се това обещание някак си наистина да проработи. Надя. С тази роза ти обещавам, че всеки, който подлага невероятната ти красота под съмнение, не е добре. И имаш най-красивите тръпчинки, които съм виждал в живота си. Става ми много хубаво, когато чувам тези думи. И му благодаря. Имам някакви отвратителни мисли в главата, че днес мога да си тръгна заради Криси. Киара. Сърцето ми бие е така. Усещам, даже го усещам в гърлото ми. Ще изскочи и само се моля Алек да каже моето име. Мария. Файнали. Едва дочаках името си. С тази роза ти обещавам, че твоята усмивка винаги успява да подкосява краката ми. Завиждаш.
Моля те да приемеш тази роза. С удоволствие. Мога да ти покърпя. Остават прекалено малко рози, но наистина силно се надявам една от тях да е моята. Моля те, моля те, моля те, кажи името ми. Няма какво да кажа. Ясно. Виждам. Виктория не ми изглежда като човек, който може да даде повече от това, което мога да дам аз на Алек и силно се надявам той да не прави тази грешка. Много съм притеснена за Валерия. Може би няма да й бъде простено. Може би оправданията й няма да са достатъчни. Силно се надявам Талек да й даде шанс. В тази роза ти обещавам, че съм човек, който веднъж дава втори шанс. Че няма. Не смятам да пропилявам този втори шанс от Алек, а точно обратното. Ще му докажа, че няма място за съжаление, че е направил правилния избор. Алек наистина ме разочарова, мога да го кажа с две ръце. Аз стоя зад думите си и се чувствам разочарована и наранена, неоценена. И той в момента знае, че аз съм адски разочарована от него. Тук получи много рози, но не и днес. Време е да се сбогуват. Ей, Фурио. Аз не смятам, че съм по-недостойна за него, както ме определяха. Аз може да съм рязка, може да съм груба, може да не си премълчавам, но поне бях единствения истински човек в тази къща. Благодаря ти, че беше тук. И аз ти благодаря. И ще ти кажа да слушаш сърцето си и да отвориш очите си. Притежаваше всичко, за което аз съм мечтала. Човек, който
исках да бъде моето бъдеще. Аз направих доста действия към него, не видях съответно реакция от негова страна в това. Просто вече да си тръгна с малко разочарование, но много щастливо, че изживях всичко това. Благодарение на Алек. Колкото и малко да беше. Нищо, ако не намериш жената в предаването, пък може живота пак да ни срещне, знае ли човек? То до края не остава много, така че...